Върхът на корейското кожно инженерство е вече в моят дом. Всички сме чували за ултразвукови устройства и колко са полезни те за нашата кожа. Но какво точно прави едно устройство толкова специално? Ултразвуковите устройства използват високочестотни звукови вълни, които проникват дълбоко в кожата, стимулирайки клетъчната активност. Това води до редица ползи, като подобряване на текстурата в синтез на колаген, лифтинг ефект и дори намаляване на фините линии и бръчки. Те помагат на кожата да абсорбира по-добре активните съставки от козметиката и да изглежда по-стегната и гладка. Нека разгледаме отблизо едно конкретно устройство. Титан от Aura Body – най-доброто в света на ултразвуковите технологии за лице. Първото нещо, което ще забележите, е титаниевата контактна глава. Титаниевият материал има изключителна акустична проводимост, което гарантира, че ултразвукът прониква дълбоко в кожата и постига наистина забележителни резултати. Титан има 5 интелигентни режима с регулируем интензитет. Независимо дали искате да подобрите хидратацията, да успокоите кожата си или да постигнете лифтинг ефект. С Титан всичко е възможно. Но това не е всичко. Титан е единственото устройство в света, което използва комбинация от 4 честоти – 1, 3, 10 и 19 МГц. Това са същите честоти, които се използват в скъпите клиники. Производителят Клатера е патентовал тази технология, а това устройство идва от Южна Корея, номер 1 в професионалната ултразвукова грижа за кожата. Не е нужно да ходя в клиники всяка седмица, за да изглеждам добре. С Титан клиниката е вкъщи всеки ден.